Здравейте, приятели, аз съм Дан и това е едно доста особено видео, видео каквото до момента в канала ми не е имало, но и видео като всяко друго в канала ми. Това видео е компилация от неизлъчени влогове, а именно влоговете от лятото, както сте прочели в заглавието. Нямам идея дали ще успея да го излъча на време, защото искам да го излъча на 31, но ако гледате това на 1, мех, ще бъда напълно искрен с вас, без да увъртам и без да си измислям каквото и да е. Бил съм такъв само един път през камера за 5 години и половина и това е момента, в който снимах видеото за 5 години YouTube. Тези от вас, които са го гледали, знаят, че в него бях доста искрен, бях доста емоционален и казах доста лични неща и така нататък. Това видео, което в момента сте отворили и което в момента гледате, изобщо не е направено с идеята да бъде гледано до край. Още преди да почна да го едитвам, тръгнах да го едитвам с мисълта, че то няма да бъде гледано и знаех, че то няма да бъде гледано. Но идеята на това видео не е то да бъде гледано. Идеята на това видео е то да бъде спомен. Защото, както в доста видеа до момента съм споменавал, YouTube за мен преди всичко е един спомен. И точно заради това аз не се целя към тренди контент, а се целя повече към това да правя неща, които правят мен щастлив. И това видео е едно от тях. Идеята на правенето на всичките ми видеа е една и съща. Да мога след 5, 10, дори 20 години, ако още YouTube съществува, да мога да отворя канала си и да погледна клиповете си и да погледна постиженията си и да кажа: това бях аз, оттам тръгнах и до тук стигнах. И това са неща, които вече правя, връщайки се 5 години и половина назад на първите си клипове. И по този начин най-малкото мотивирам себе си да градя още повече на това, което до момента съм изградил. Стига толкова сентименталности и нека преминем към видеото. Първо обаче искам да ви кажа какво реално е това видео. Сега ще ви пусна част от влог. Рано, аз още не мога да осъзная, че даскалото свърши, хора. Наистина, още това не мога да го осъзная. И в момента ще бъде мега якото лято. Това лято просто... искам да знаете, ще снимам всеки ден. Ще опитам да снимам абсолютно всеки един ден. В абсолютно всеки един момент. Просто ще опитам да снимам колкото мога по-често. Ще опитам абсолютно цялото лято, всичко, което правя, да бъде качено. Този влог е от 29 юни и е от последния учебен ден. В този момент аз бях напълно честен, въпреки че доста от вас може да не съм ме приели на сериозно и не ви виня. Снимах почти всеки ден от лятото. Наистина почти всеки ден от лятото. Исках да направя поредичка с уикли видеа, която да кача след лятото или ако мога още по време на лятото. Обаче започна учебната година. Бях затрупан с работа, тъй като от училище не ми остава време. И това е и отговор на въпроса ви за всичко, което е около мен. За тази камера, за тази камера, за всичко като цяло, което е около мен. Всичко това е постигнато с тежък труд, безсънни нощи и неуморна воля. Това е едно от нещата, които ще видите в клипа. Смея да нарека това видео влог-филм, защото това е твърде дълго, за да бъде обикновен влог, но в края на краищата е влог. Обаче дължината му се равнява на почти всеки филм, който в момента може да видите. Нека го наречем моето лято. Изобщо не очаквам да стигнете до края, ако сте пуснали клипа, но много ще се радвам да напишете какъвто и да е коментар под клипа, без значение. Също искам само да спомена, че от може би 3 години насам не е имал нито един коментар под който и да е клип, който да не е бил прочетен. В месенджер и инстаграм отговарям на абсолютно всички съобщения и абсолютно всички се очудват, когато им отговоря. И хора, не се очудвайте, аз просто обичам комуникацията и не съм в YouTube, за да бъда известен, а за да оставя някаква следа и да оставя нещо от себе си. Целта ми тук
Знаете ли какво? Мога да продължа да говоря за това, но така или иначе вече клипа е дълъг. Нека да не го правим още по-дълъг. Последно, преди началото на филма, искам да спомена... Вече го наричам филм. Найс. Искам да спомена, че има доста проблеми. Първото нещо, което ще видите, е, че още влогвам с Никона. Второто нещо ще е чупенето на обектива ми, а третото – повреждането на буксата за микрофона ми. Както сами може да видите и сте видели в предните видеа до момента, аудиото вече е поправено, видеокачеството се е вдигнало и цветовете най-малко са доста добри. Това беше всичко и вече е време да преминем към филма. Здравейте, приятели, аз съм CraftRazBG и в момента реших да направя weekly, като първото weekly в лятото, защото, както знаете, в предния влог казах ви, че ще правя уиклита всяка седмица това лято, като изключим и другите видеа, които ще правя, но тази седмица, първата седмица, ще бъде малко по-различна от следващите седмици, защото имаме е това момче. Що не ме кажа, че ме покажеш, че? Той просто ще остане тук за една седмица в нас и ще има някакви клипове, колабове между нас двамата, така че пишете долу в... Е, не, то също си някак да пише долу в коментарите, защото аз като го кача, то вече е минала седмица. Той е уикли, брато. Да, именно. Еми, съжалявам. Вече имам чувство, че ще почна да живея тук скоро. В момента съм пак в фотосинтезис. И Коби, я разкажи до момента какво правихме с тебе? Разглеждахме супер яките обективи, камери като цяло. Беше мега лит смисъл. Лежит в момента. В момента това, което правихме, гледахме 6D Mark II и 80D, които са реално еднакви камери, разликата в тях е само сензора, в смисъл, че на едната е кропната 1.6, а на другата е full frame. И в момента той после депресира, защото камерата му е шит. Не, супер си е яка смисъл, виж колко е готин. Скоро новата камера, скоро ще бъде мега яките клипове. Просто ще ти правя транзишените и това. В момента сме в Костов Бейкър, най-якото място. И между другото малко ми е тъпо, защото направих едно много яко нещо преди малко, което явно няма да го ползвам, обаче просто виж какво направих. Сега ще опитаме най-готиното нещо, което Крафтър ми препоръча. Каза, че е най-доброто нещо, което ще изям в София. Човек, брутално е. Вече е вторник и в момента трябва много бързо да се изнижим и двамата скоби към трап, затова ще се върна оттам. Какво правиш? Със мен е толкова истерично. В момента просто вижте как пие! Това е мега джиниус, това е най-джиниус нещо, което съм виждал през живота си, хора. В момента Кобито е на изпит в Небело, аз съм тук в трапа, имаше някакви драми преди малко с полицията. Днеска basically деня ми трябваше да мине в едитинг. Аз съм в трап и не знам дали някога скоро ще се пребера. Ето тя ми причини това. Всъщност това от страни на 14 не го. Това ми го причини друг, обаче вижте ме! Беше по-красив. И бях по-красив. Румбата трябваше да го гоня, защото не ми дава го целуна. Аз целунах всички тук, защото исках е такова да ги маркирам. И нея също. Всички е така тук. Чакай, аз имам ли? Дай, ти имаш. А Румен, Румен не можа да го хвана. Румен, ела. Румен е така. Къде те бях? Тук. Ето, като още му има. Къв спринт направихме обаче. Yeah. Не знам какво да кажа, освен че съм уморен. Искам вкъщи, искам мама. Добре, в момента обясни ми какво правихме до момента. Снимахме те. Добре, в момента на крайните ще излязат малко, много или не знам колко снимки, които тя ми направи между другото. Ще се завъртя и вижте само обстановката. Аз много съм тук и днес е петък, сериозно ли? Завала. В момента съм на Interexpo центъра и ще ходя до офиса на десктоп и не знам, трябва да намеря Коби. Той уж трябваше да е някъде тук. Нямам никаква представа той къде е.
ти къде си? Ами... тук за ескалатора. Аз съм отгоре, бе, братле. Хора, Коби просто ме е чакал от грешната страна. Много ми изтръпна ръката. И това ме навежда на мисълта, че вече имам нова камера, която обаче още не съм взел. И днес ще я взема. И днес ще направим боксинг. И утре на фул тюба ще се сцепя и ще снимам с нея. Но в момента първо трябва да изчакам Коби да дойде. Стана. Какво правим? Така, в момента искам ти реакцията, като ти кажа, че след няколко часа взимам новата камера. Сериозно ли? Той е врато, след няколко часа взимам. Добре, че съм тук, за да вия този момент. Искам също и да вия неговата реакция, защото аз мога да се кефя за него, обаче той... представим си какво той просто чувства. Дай, брато, мега много се кефя. И в момента с Кобито ще ходим до офиса на Десктоп. Ски, брато! Брато, мегалит! Коби? Да? Сега? Какво? Не знам, не ми се ходиш на фитнес. Викам да дойде тук. Да ми помогнеш. Да. Какво става, Дан? С какво се здобихме? Новата ми камера, брате. Да, цяло лято и цяла и година и до година и всяко беше има мега бутонки вида, брате. О, магът, аре, честито от мене. Е, човек, не знаете, в момента просто съм с него цял ден и не съм го виждал толкова щастлив, от както съм с него просто. И това, хора, бе най-важният момент за цялата ми 2018-та. Моментът, в който се здобих с уникалната Sony A7 III. В момента аз и Коби сме на автогарата и чакаме Пенев. Трябва някакво 5-10 минути най-много да дойде, защото след това аз отивам в нас да снимам анбоксинга на новата ми камера, хора. Просто много съм хайпнат. Камерата ти не струва, брато. Ай, не ми покай камерата. Аре, не ми покай камерата. Писал, камерата ми е супер готина, камерата ти... не знам, готина е. Ста. Утре, между другото, имаме футболно събитие. Между другото, трябва да се абонират за Върклака БГ, защото той е най-кей влогър. Прави много хубав влогър. В смисъл, искам да се абонират за него, нищо не съм казал. О, а? Какво става, пичо, бе? Аз такова някакво изобщо даже... изобщо не го видях такова. Аз се видях с камерата от тук за това да... И сега пичо е просто, ще върнем пак после. Добре, в момента сме от моята нова камера. Много се радвам в момента, пичове, че съм с новата ми камера и е мега якото да влогваш от full frame камера. Просто мега бруталното е. И обаче пак тежи. И никога вече няма да го ползвам за шибано влогване. Yes! И вече ще мега бруталните видеа. И преди малко снимахме анбоксинг ето тук. В момента, между другото, даже не снимам с моя обектив. Взех обектива на Виктор, понеже те са почти еднакви, само дето неговия е по-добър. Трябва да измисля нещо, между другото, какво да използвам за... в момента не знам как ще се чува. Съжалявам, вече не ползвам видеомикрото, ползвам видеомайк прото, защото на Sony-то този се чува брутално. И наистина има смисъл тези 450 шибани лева, които съм дал за шибания видеомайк про. И това е. Ще върна пак после. Rode VideoMic Pro звучи доста добре и звучи уникално. Обаче има шибан проблем и понякога препуква, изключва и така нататък. Затова в момента ще пробвам да видя как ще звучи с видеомикрото, с което съм в момента. И най-вероятно пак ще препуква. Не знам какъв има проблема на тези микрофони. Моля ви, ако някой знае да ми напиша долу. Просто от време на време препукват. Смисъл е така, просто вади се жака и някакви такива неща, което е хипер тъпото. Тък му се прибирам и гледам, Пенев не е заспал. Сега съм с телефона му, ще се опитам да го отличам просто в има отпечатък. Ще бъде нереално, ако стане. Брато, отличих му телефона, брато. Какво да стане?
Пичово, успяхме да му отключим телефона. Аз отключих му телефона. Опитах супер много пъти да го отключа с пръста му. Опитвам, чакаме по 30 секунди. Накрая успях някак си да го направя, човек. В момента сме в телефона на Пеня с пръста ми отпечатък. Той спи, но е кано да спиш така дълбо. Бате, в момента разбирам какъв е плюса на... Не искаш да качиме стори от неговия телефон? Къде извади да... Ще качим, ама извади Инстаграм. Брато... Той иска да го пранкнем. Аз съм мега на вид да го пранкнем, защото... Реално Пенев ми каза да го цитирам, събуди ме, когато Коби се прибере. И ми няма го събуда, ще го събуда, когато ми се доспи. Първата ми седмица за лятото и беше велика, братле. Велико. Ако всяка следваща седмица от лятото ми е толкова велика, като тая и повече, братле, това ще е брутално. Седмица с Коби, първата ми седмица от лятото, братле, беше брутално. Да, човек, аз много се радвам, че дойдох при теб. Да, братле, беше брутално и... Пранка на Пенев отне доста време, каквото и да си говорим, отне 40 минути и затова го направих на отделно видео, което ще може да видите след Нова година. А кога след Нова година, може да и другата Нова година. Добро утро, приятели, аз съм CraftRazVG и в момента е 6:30 към 7 някъде. И мен ми се спи адски много, исках просто да си започва влога, за да знам, че после мога си влога на спокойствие. И това е второто уикли за лятото. Видеото ми най-накрая е готово и го пуснах да се рендерва и то реално това беше нещо, за което ме забавяше. Между другото, в момента съм на 10 000 ISO и няма почти никакъв шум, не се забелязва и това е уникално. Та камера я обожавам. В смисъл, просто лека сутрин. Найс, Коби, найс. Пранкваш хора в три през нощта, Коби. Тейсти. Е да пръсне малко да стран бързо. Чай, съм опаковах тук куфара. Леко тук. Аз, очаквайте. Его и върхлаша. Върхлаша, облечена тениска, ела, брат. Стрим ли правим? Не. Клипче, да. Клипче за YouTube. Ай, не тениската, брат. Ай, си бе, Когато... Не, това не е окей, брат. Стига окей, върху мен е окей, защо върху тениските, това не е окей. Не, виж, това стана когато аз се събудих, аз дойдох до тук и той вече го беше направил. Аз просто снимам. Майя, той не беше толкова стежен, като ме изсипахме тубите върху главата. Абе, аз бях си тази, че трябва да се изкъпя и без това. Опай си тениската върху. Трябваше тогава да му сложи канала на главата, да видя как се мне. Най-вероятно другия път, като се събираме, никой няма да спи, байда. Майя, този беше такъв. Единственият бонус. Е, че мириш хубаво. Но яко мириш. Просто никой няма да спи тук, брат. Аз взимам такова направо да държат очите. Така че. Пичове, значи ето какво случва. Отиваме в метрото, аз съм с карта, те двамата са на билети. Обаче има мега опашката, метрото вече е тука. И вика, отварям, братле, задържам го, братле, и двамата минават и не знаем какво случва, тичаме, хващаме метрото. Викам на мен автобуса ми в 1 часа, пък в момента е 12:27, трябва да стигнем до централна автогара. И трябва да стигнем за някакви 20 минути до централна автогара. А пък метрото ни е долу и направо и сега бяхме като ненормални. И хубаво, че той да ни отвори малко така, да ни отвори паса от там да минем набързо, защото метрото, ако бях изпуснал, между другото си спусках и рейса със сигурност. Окей, значи беше ми приятно, че Пенев е тук. Смисъл, смачках ми ги в мача, това беше най-важното, той беше бам. И като цяло беше много важна част от атаката ни, аз бях важна част от защитата, тъй че и двамата бяхме нужни за отбора, другата година да дойде пак в отбор, брато. Беше ми много приятно. И на мен, брат. Много се радвам, че ви видяхме. Ще се видим пак. Окей, пичове, в момента това е последният път, в който вие ще видите Коби. Закъсняваме, обаче надявам се да успея да се тръгна от тук, нали? В момента сме в нас. И в момента е 2:16. Аз трябва да едитвам някакви неща, защото имам адски много неща за едит. Предполагам, че ще се видим отново утре. Снощи, в 2:30 някъде, едитвам видео. Обаче в същото време,
отправя на архив видеята на Коби, за да мога да му ги пратя и той да си ги едитне неговите си видеа. Обаче когато се прави архива, всичко на компа ми почва да ми забива, което нямам никаква идея защо. И някакво лягам на леглото просто да изчакам, цъкам си на тело и смисъл не някакво да съм легнал да спя и просто заспивам. Е така, телефонът ми бил в ръцете и просто съм заспал. И се събуждам в 12 часа и имам 300 неща да правя, взех си един душ за начало и сега е един вече. Трябва да ходя до офиса на десктоп. Какво стана, Стефчо? Нищо, защо всеки път почваш с мене? Защо почваш с мене? Това да те питам. Питам и влога ти е така. Защо почваш всеки път с мене? Ами не знам. И всеки път си някакво като навира ти камерата в лицето някакво. Какво става, Стефане? Какво правиш? Еми нищо, пътувам. Ти къде ще ходиш сега? В трапа. Ти много често почва ходиш в трапа, бе. Така е. Яко ли е, кеф ли това? Не, стига толкова, кринч, моля ти се. Защото аз съм най-кринч човек, който познаваш. Това не е вярно, ти Рона познаваш ли? Пичове, искам само ви покажа новия геймърски компютър на Рошов. Вижте само за какво говорим. В смисъл, това не е за биткоини. Това е тотално геймърски компютър. Братле, искам да те питам. Те. За какво ти е такъв геймърски компютър? Предполагам за Fortnite. Не, принципно, не знам дали знаеш, играя Сантасе. И много добре се играе с повече видеокарти. Да. Защото иначе не мога да подкараш, примерно аз нали, съм на 240 Hz и като играя с под 240 FPS, гадно ми е такова дразни ма на очите. Знаеш, че при обелот Сантасе трябва да се играят с максимално много FPS. Иначе за кого имаш този компютър? Между другото, Тетрис ще играеш ли? Не да. Искам само да ви кажа, че днес е Кока-Колата и няма да влогвам. Защото ще направя отделен влог, който може да го гледате ето тук, но само искам да ви покажа преди това колко техника съм приготвил. Има още много, това не е почти нищо, има просто това е отворено в момента. И ще се върна пак утре или други ден. В момента сме в колата, все още... Какво правиш? Бървинки? Какво е това? Бега тук е майна. Не, мерси. Пробай, ай. Идеше. Зелен съм. И вече е петък. Предните два дена бяха уникални. Както по гласа ми се личи, сега станах. Всъщност не станах сега, но сега за първи път говоря за днес. И знаете какво е. И спирам да се разхождам, защото много бързо трябва да отида до офиса на DesktopBG. Ще ям бомбонки пес, брат. Ще правя ревю на той Acer Helios 500. Просто ще правя ревю на лаптопа. Това му е PowerBrick-а, мога виж колко е голям. Ето ти машинка с бомбонки пес за сравнение, както и слагърски бочи очила. Доста голям. Това между другото е по-тежко от целия ми лаптоп на мен. Бате, това реално мега тежкото е. Да. Но чакай да е чак толкова тежко. За какво е толкова тежко? Така вътре има много неща. Просто има много неща. Няма, просто има много неща. И... Това е. До момента играх Fortnite. Нещо, което не мислих, че някога ще направя. И ако искате да видите клипа как аз игра в Fortnite, можете да го видите ето тук отгоре. И това е между другото, направих ревю на този лаптоп и на него може да видите ревюто тук отгоре. Току-що осъзнах как в даден момент ще ми свърши броят на линковете ето тук отгоре. Днес е събота. Нещото, което днес ще правим, сега ще отида си вие с Армани и ще правим клип за моя канал и първия клип за нейния канал. Yes! Довери ми се. Онова там е хипер удобно. В смисъл, просто отиди и легни там. Мега удобно е. Ага. Меко е. Мега меко. Окей, тя си тръгва. И много се радвам, че дойде, че снимахме видеа днес. Че направихме малко контент, най-вече, че... Надявам се, че се кефите, че включвам нови хора в канала, защото това ми е дошло като идея да включа нови хора в канала ми.
защото много еднообразно стана само с ютубъри и реших да включа нови хора, които не са ютубъри. И това беше, вече може да си тръгваш. Чао! Ронка! Да! Как си? Ами изморена, защото пак слязох от грешната страна на петрото. Слязох от най-далечния край, от грешната страна. Пак! Не се научи къде живее. Не, наистина не се научи. Това е всичко. Какво което ще правим сега, Ронка? Не знам. Какво снимахме сега? Important videos. Снимахме на него. Може да видите видеото в нейния канал и да го видите ето тук отгоре. Вече е понеделник. Значи това, което трябва да правя. Трябва да си вие с Галин, трябва да отида до фотосинтезис и трябва да отида до Парадайса или до който и да е мол, за да си взема нови обувки, защото просто искам нови обувки, които да бъдат по-удобни, а старите ми, които бяха удобните ми обувки в кавички, са пълни с пясък. В смисъл заради Варна и това, където ходихме там да снимаме. И в момента съм в Парадайса и си купих ето тези брутални нови обувки, обаче не съм сам. Йоу, какво става, хора? Имаме Лагавов тук при нас и в момента, между другото, седнахме да хапнем нещо и сега ще тръгваме по-скоро, защото просто някакво правим повече. И между другото, ние до момента с него си говорихме някакви хипер дип теми относно YouTube и ета какво се случва с смисъл. Фък драма. Не, яко просто да се правят драми, човек, защото това оказва много сериозно влияние върху вас. И ние трябва да ви даме пример. Ама не отрицателен, защото не е окей за вас. В момента днес е ден за чистене. Като за начало имаме ето това, което реших да направя. Тук слагам много неща. Тук ще слагам още повече неща, но неща, които не ползвам чак толкова често. А ето тук отгоре ще сложа Никона. Да. Също така нещо, което правя е да оправям това нещо и трябва да измисля какво да сложа ето там. Искам да сложа нещо, но не знам какво. Може би ще разпръсна тези кутии или може би ще го оставя празно, защото ми предстои да имам още кутии и тях няма да има къде да ги слагам, а нямам повече място за рафтове. Също така трябва да оправя ето тук отгоре, защото е мега кочена. Отдолу също. И после има прекалено много неща, които не ми трябват. Ае, тук вече няма да коментирам. Тук вече просто е... Просто няма да коментирам. Тук също има много неща, между другото на ето тази клавиатура, тук трябва да направя ревю. Сигурно вече ще сте го гледали. Нещо интересно, което намерих докато чистя, е ето това. По-точно, не да съм я намерил, но да я видя, че е пълна. И пълна е догоре и ще оставя, защото това нещо тежи сигурно три пъти повече от стария ми апарат. Та, реално сега ще отворя. Тъпто е, че от онези касички, където се разбиват, няма как да я ползвам пак после и ще трябва да си взем нова. Много ми е интересно вътре колко пари има, така че ще се включа отново, когато преборя всичко, а то е много. Окей, готово. Всичко е преброено. Общо всичко е 122 лева и 20 стотинки. Почнах от най-голямата монета и стигнах до най-малката и буквално когато бях на те по една стотинка и те като са най-много и като ги реда и просто накрая почнах да изпускам всичко, защото просто почнаха ми треперят пръстите накрая, просто тези от вас, които събират стотинки, в смисъл, които си имат касички и събират стотинки, знаят за какво говоря. Сега ще отида да правя леерите на планините за новото интро и може би ще включа нещо от това. Утре е денят, единият денят, в който пристига Sigma обектива и ще има и някакъв анбоксинг може би. В момента вече сме сряда и в момента ще излизам, трябва да отида до офиса на desktop.bg да направя някакви неща там и след това да отида до Photosynthesis да си взема нови обектив и след това ще направим анбоксинг. Няма да е най-прележен анбоксинг, защото нямам много време да отделя на това. Така че ще го направя по-набързо и след това ще направя един епичен бирол на всичко, което се получи в момента, защото бая си играх вчера да подрежам, получи се добре, хареса ми как стана ето там всичко.
най-накрая пристигна. 50 мм. 1.4. В момента ще го анбоксна. Ще го направя влога. В офиса съм между другото и съжалявам за кофти аудиото, но просто искам да го анбоксна колкото мога по-рано. Топ бейсикли е това. Много ме кефи кейса, в който той пристига. Бум! Ето го обективчето, сега ще го погледна, но искам да видя какво ще има. Наседник. И това ли? Седник. И сега... Ето го. Уникалния. Това стъкло. Тук нещо, което много харесвам, че има switch за аутофокус и ръчен фокус, защото принципно при Sony няма такива неща при обективите. Не, няма нужда. Поне при повечето вече, при безогледалките. Също нещо, което аз ки много ме кефи, е, че има такова за фокус, в смисъл показва на колко сантиметра е. Нещо, което много обичам при обективите, да ми се показва на колко сантиметра ми е фокуса. И като цяло това иска, само да го анбоксвам, защото в момента искам да го използвам. И... Да, до после. Вече е четвъртък. И по-точно не че е четвъртък, но е... Не е четвъртък. 11:30, аз си мисля, че вече е четвъртък. Вече им чуш, че вече е 4 часа или нещо такова. Не знам защо имам това чувство, но както и да е. Това, което в момента правя и което гледам, е нещо уникално. Това, което правя в момента, е новото ми интро, или по-точно частта с планините. И вие вече сте го видели, и сте го видели в началото на това видео също. И в момента работя по него и правя отделно видео за това. Може да включа някои от частите вътре и... Това е за момента, имам доста работа, едва ли ще спя и искам да продължа просто. В момента на екраните ви ще се покаже докъде съм в момента. All I need is you, now and always. You and me, you and me. We don't need no one else than each other. You and me, you and me. We could run, run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose our minds. We could go crazy and leave. Glorious, glorious.
if I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. It could be glorious. В момента съм на село и стана най-голямата тъпня, която можеше да се случи. Така, в момента имам SD карти в мене, имам 4 SD карти, обаче двете ми SD карти, които са единствените ми SD карти, на които мога да записвам slow motion и 4K, останаха в София. И сега трябва да се върна, да ги взема и пак да дойда тук. И това трябва да стане днес. И трябва да снимам, а утре трябва да монтирам. Тоест, утре пак ще снимам тука и утре ще се превърна. И трябва да монтирам просто хипер бързо. Просто нямам идея това как ще се случи, хора. А трябва и да снимам кадрите за интрото. О, боже. Добре, ще се видим пак после. Не мога да повярвам. Окей, вкъщи съм. Вече е 3:30 и загубих целият ден само заради тъпите SD карти. И ето я едната, 128-ца, другата 32-ка вече я пребрах. Трябваше да прехвърля едни неща от нея. И да, там отзад е новото интро. И ето тук, заръждам си телефона. Защото няма никаква батерия. И да ви кажа кое е по-забавното. По-забавното е, че когато бях на село, си оставих всичките неща там, за да не ми тежи раницата и да си взема просто камерата, за да мога да снимам, ако стане нещо. Обаче, обаче, това, което става, аз реших да си оставя там и Powerbank. И то, разбира се, точно тогава ще им потреба Powerbank. Обаче в момента реших да си взема и Nikon-а, защото ми трябваше да снимам нещо, телефона ми го не мога да ползвам, камерата не мога ползвам и нямаше какво сними. Също добре, че се върна, защото Nikon-а ще ми потреба. Окей, взех картите. Взех ги. Всичко е наред. Обаче, знаете ли какво забравих? Забравих видео микрото, защото взех камерата, за да влогвам с нея. И забравих микрофона. Основното нещо, което, слава богу, без него мога да се справя, защото имам видео Mic Pro-то, но с него положението е доста рисково. По някои въпроса сам си се очудвам на себе си, как си усложнявам живота сам. Просто в момента само си обикалям и си говоря, така че просто ще почна да върша това, за което реално съм тук. Така, в момента правя нещо много глупаво и то е да влъгвам с 50 мм. И съм мега зумнат и хипер много ми тежи. Просто исках да го пробвам, мега много тежи, обаче сменям на други обектив. Окей, добре, сега това почти не тежи. Мисля, тежи, но не толкова колкото трябва да... Колкото тежеше другото, но няма значение. Направих нещо много тъпо с нощи. И в смисъл това беше когато снимах видеото за 5 години. И тъпото нещо, което направих, беше, че нямаше как да го снимам навън и нямаше как да го направя навън като цяло. Аз много исках да го снимам навън, защото е мега красиво от тук на село. Обаче беше тъмно навън, защото аз нощи заспах, понеже не бях спал цяла нощ. И просто заспах и го снимах вътре. И стана грозно като фон, в смисъл... Вижте фона. Но, като цяло, идеята не беше това. Идеята беше просто да поговоря някои неща с вас, така че ако не сте гледали клипа, говорих като цяло за смисъла от YouTube и за това как той променя животи, как учи на много неща и за персоналното развитие на всеки един от вас и на мен най-вече. Така че може да видите видеото ето тук отгоре. И това е като цяло. В момента ще се вършим в София, но първо трябва да си събера всички неща, които не са малко. Вижте само колко неща. Просто много неща. Ето е 50-ката, с която опитах да влогвам.
И в момента ще си събирам нещата, защото да не си изпусна влака, защото ако го изпусна вече, видеото няма да има никакъв шанс да е качено, когато трябва да е качено. И до после. Така, хора, в момента искам само ви какво правихме до момента. Така, до момента снимахме нещо, което е за новото ми интро и може да го видите в новото ми интро, което вече сте видели в началото на клипа и това е реално. И това е, ще се върна отново после, между другото благодаря на Виктор, който също тук отзад снима с мене. Елай ти в кадъра. Елай ти. На този размазан. О, виждаме се много. Нали? Той е размазан фон е мега, мега бруталното. Едно е четвърце. Ай, тук ли снима? Тук снима, въпреки че тук не сме на фокус. Сигурно. И това е пичове, айде до после. Това е следващото видео, следващия weekly vlog, но проблема е там, че днес е четвъртък и просто тези 3 дни, в смисъл неделя, те са 4 дни, неделя, понеделник, вторник и сряда, просто реших да си почивам и да не правя нищо. И реално аз не съм правил нищо. Просто седях тук, вкъщи, монтирах, почивах си, наспивах се и това е, защото просто исках да си почивам, хора, и радвам се, че успях да си почина за няколко дни, но в момента искам да правя нещо, просто ми се прави нещо. И затова сега ще направя нещо и ще изляза и ще се видя с едно човече, с което не съм се виждал от супер много време и което хората от вас, които ме следят от по-давна, помнят, но тя не е била в моя видео от хипер много време и сега трябва да отида да се видя с нея. Между другото вече закъснявам, така че до после. Окей, хора, в момента сме тук и ще опитаме така да закрием слънцето. В момента това е Анион. Това е Ани. Аз съм Ани. Може да я последяте в Инстаграм. И в момента с нея... Куче. В момента с нея ще снимаме между другото с жена. Ако се чуваме гадно, просто снимам с вградения микрофон с новито, защото си забравих моя микрофон вкъщи. Може би ще включа някакви кадри, но да, цял сега ще снимаме и... Така, до после. Ани, искаш да кажеш нещо? Не. Не! Ей, what's happening? О, фак! Въпсейте ме в Инстаграм, Аничка Нион, нямам последователи, трат ли? Нион! Аничка Нион същото. Това не мога. Не ги почваш! Аз съм аутист! И в момента, между другото, видяхме ето това яко място. Изглежда просто брутално как пада светлината и всичко. И сега ще правим снимки. Между другото, съжалявам, че се чува малко гадно. Снимам с вградения микрофон на камерата, просто... Забравих моя микрофон вкъщи, викам си... Да не забравя нещо и си забравих микрофона. That I never wanted things to be this way, this way. Видро. Нищо, Ани. А, как ме познаваме? Гласа ти. Къде си, бе, дебел? А? Викам, къде си? Навън. Нищо, седиме си. Снимаме си. Аз се чудя как не спиш в момента или не гълташ кола във вас. Добре малко спах, и добре малко гълташ кола във вас. Cold it. Просто закъснях. Аз закъснях. Да. Добре, нищо не си казал. You picked the wrong house, fool! Не, шао, и що? Айде, изчезвам. Окей, аре. Чао, Видра. Чао, гей. Дон? Да? Копър послел. Трябва да седеш номера. Мъкни. После ме гдай. Ма това е моят номер, бе! Аз се затварих. And no words could explain how I miss you. Какво направих? Извлачи ме извън метрото. В момента е почти 10 часа. Искам да си хода, но този човек тук зад камерата буквално ми издърпа извън метрото. В смисъл някакво такова, тя в момента се тръгва и аз няма да я видя повече година сигурно или нещо такова. Тя ми е един от най-старите приятели. Такова е смисъл. Почти 8 години вече. Много години се познаваме и някой ще ми липса хипер много като си отиде от България. Какво те бия, да?
това ще ми липсва просто и затова просто исках да мога да прекарам още малко време. Окей, това беше справедливо. Ето ни на другия ден и в момента тук до мене е ютуберчето. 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 Както повече хора ми казват. И в момента искам да ви кажа нещо епично, за което си говорихме. Значи, Комик-кона. Комик-кона, хора. Ако сте го пропуснали, значи то много сте пропуснали. Щеше да е епично, ако сте били дошли, ако не сте дошли и да. Значи, искам да ви покажа още нещо. Ако си търсите часовник, може да си вземете ето този, като може да видите ревюто му ето тук отгоре. И да, и искам да кажа извинявайте, до момента разбрах, че аудиото е било ужасно. И ще се подпре така, защото вече ме заболя ръката. Пробай ти, като си толкова отворена е. Само долу. Да, ако го държиш половин час, така, и то е така опънато. Опънато, ще получиш мускулна треска тук. Ма аз имам няколко пъти вече. Това не е Никона, брато. Да, с това Никона. Това поне може да го държиш. Имаш и дръжка. Това поне. Там е така. Да. Първоначално почнах да правя уикли влогове. И реших да ги качвам ли. Просто да ги прави, като са готови да ги качвам. Идеята е там, че реших да ги кача като моето лято и като нещата, които се случили. И. Ела отзад просто. Да, ела, включи се във влога. Вижте ни просто какви сме сладки. Да. И... Не бяга тук. Как си знаех. И това като цяло за сега. Чакай. Айде сега да го изяснаваме. Чакай. Именно. Нето май не му пука за нас. Да, нека. И да се прикоча просто. Той е тук. И защо сте наготявам по-добре обратното? Защото ти си му гаджа. И ти също. Е, нашето е различно. Зиги! Не, виж, също сте гледали. Просто си го прибере. Това си го прибере, просто ще се разтопи, ако го вземеш. Няма да го взема. Как си? Какво става с теб? Отвратително. Абонирай се за него. Мерси. И за какво отиват флуарите? За какво отиват флуарите? Красота. Абе ти ма умен ли си, бе? Скара ни се. Окей. Така, нямаме микрофон в момента, защото реших да не го снимам, защото мислих, че няма снимам. Обаче ето какво случва. В момента тя ми каза, Армани, която в момента ме снима, каза ми, че Луната днес изиграва веднъж на 225 години. Мисля, това, което ще се случи сега, няма никаква идея какво, но трябва да го снимам. В смисъл, веднъж на 225 години. Ако го изпуснам, дори да искам, няма да мога да доживея до втория път. Така че нека спрем да губим приказки, просто хайде Армани, нека да ходим да го снимаме. И надявам се да не се разбира къде живея в момента, надявам се наистина не се вижда нищо. И да. Сега ще снимем Луната, ако я намеря, даже ще я включа в клипа, въпреки че то няма да се вижда почти. Може да снимам с Никона, защото той има по-дълъг обектив. Да. До после. Окей, хора, в момента съм тук с Крис и... Искам да ви обясня начина, по който се снима този клип в момента. Вие не знам как го виждате, аз не виждам какво се случва, но тъй като вашият приятел CraftRadas.bg си е забравил картата памет. В момента снима през iPhone-а си, който го е заврял в Viewfinder. Така че все пак си използва камерата, но не точно. Ето това е да си вземеш камера за... Не знам вече, не искам ни да казвам колко пари да и ползваш Viewfinder. Ами господа, получи не. И това е в момента си говорим за някакви неща и между другото скоро... То вече е минало вие това, като го гледате може би, но имаше концерт. Имаше концерт. Може би да. Може би имаше концерт. И може би сте го гледали. Ако не сте, пропуснали сте. И това е. Тупо ми, че съм си забрал карта, защото мислех да снимаме нещо. Но anyway. Ето ме отново. И в момента съм с Ронката. Лялко. И в момента ще гледаме филм. В момента сме в... Ти ме покани. Очи с брат ми на кино по някое време. Да.
Да, той е с мен, нали? Да. Да. Не. С Гери Никол. Гледаме мисията невъзможна. Три ли е? Кво е? Абе... Три ли е? Мисията невъзможна. Рефреш. Между другото, рекламите свършиха. Искаш ли да влизаме? Къде в залата? Окей, ми... До после. Чао. Ето ме отново. И в момента снимам ревюто на този часовник. И за целта трябва да съм заспал. И кога по-добре да го снимам, отколкото когато наистина съм заспал. И смисъл, когато се събуждам и... Да, просто трябва да снимам ревюто в момента, така че... Тъпото е, че в момента трябва да окача систенда над мен, а много ме мързи да го правя и най-вероятно ще го направя с трипода. Обаче с систенда кадър ще стане по-професионален, а с трипода ще стане по-клатъщ се и по-така нататък. А мен ме мързи. И така, между другото, този часовник е единственото нещо, което успя да ме събуди. Това е просто вау. Успя и днес да ме събуди. И какво става, хора? Аз съм Вили. Добре дошли в моя канал. Днес ще направя много клип, който ще бъде доста интересно. Почваш като Румен. Не, баща. Ето, видиш ли, клипа. Тя вече почва клиповете си като Румен. И в момента съм на НДК. Сега ще я снимам и тя ме повика тук. Чакаме да стане малко по-тъмно, защото ни трябва светлина, в смисъл от неонови табели. Търсим неонови табели. И тук има... Да. И тук има една. Ето, там. Ако ме снимаш там, хора, си помисля, че съм 24-та... Денонощна курва, някакво, защото пише... Отворено 24 часа. Отворено 24 часа, брат. Отворено 24 часа, да. Това трябваше да е family friendly. Ще опитам да се придържам повече към... Да. Любов за Крафтър Дас Биге! Ей, съжалявам за тях двете. Добре, винете. И... Така ли бе? Така ли бе? Абе, ей, знаеш кой си имаш работа? Ще викна, баща ми ще викна, аз искрен. Баща ти да не е управител на фирма за дограми. Значи, ако ми я държи. Същност, да. Какво правим? Снимаме се пред много яките бели. И исках само да отбележа, че много благодаря на ето този печага. Братле, кажи си инстаграма. Няма. Не съм много социален. Това не е много добре. Що? Благодарение на него някакво успяхме да направим ето тези снимки. Ако не беше той, буквално да я хване на... на рамене. Буквално щехме да саднем, защото тя е ниска. Сладко ниска, много сладко ниска, но ниска. И много трудно можем да достигнем табели, които са на 2 метра и половина. Сега завърти камерата. Предполагам, че става. Нека аз да го направя. Хора, добре, прибрах се току-що. Жив, невредим и хипер потен, просто капя. Не знам как успях да се изпотя чак толкова, но навънка е хипер жега. Точно 0-0. Наистина хипер много искам в момента просто да вляза и да се изкъпя. Така че ще се изкъпя и ще се върна тогава. Не, знаете ли какво? Първо трябва да направя нещо друго. И вече го направих. Също така вече се изкъпах. И вече е ден. Искам да легна да си спя. И между другото забелязах една грешка, която правя. И тя е, че държа камерата някакси ето така, като влогвам. А то аз трябва да държа ето така, защото обектива е твърде зумнат. В момента просто ще легна да спя. И може би ще се върна до вечера, когато се събудя. Трябва да си правя режима. Така, в момента между другото е сряда, ако не се лъжа. И нещо, което осъзнах... О, не, ще си взема дръжка просто. Просто ще си взема една тъпа дръжка. Защото ми е мега неудобно. Просто си говоря сякаш правя не weekly, не monthly, а все едно правя, да знам, seasonally vlog. И това ще е яко да направя цялото ми лято в едно, но ще стане твърде дълъг. Уоу, колко съм бил прав. Не мога и да повярвам. Реално в края на краищата така и се получи. Абе не знам, ще си го снимам нормално и просто ще видя как ще го правя. И между другото няма да е зле да спра си говоря с камерата и да отида до била, защото просто ще затвори. Ходих до била, взех си каквото ми трябваше и най-вече взех мляко, защото ще има Крафтър Дас БГ и ран отново. Този път мисля го направя малко по-бързо от миналия път,
но той ще почака, защото пицата дойде. Хо-хо! Ето я пицата, хора. Нямам търпение. А това, което сега ще правим, айранче, сигурно някои от вас помнят видеото, което бях направил как прави айран. Сега може би ще направя нещо такова отново, но по-яко. Пичове, изпотих се даже, това беше доста по-трудно, отколкото си мислех. Всъщност трябваше да видя за колко време го правя, но може би за половин час някъде съм го направил и изпотих се. Пицата сигурно вече изстинала, но най-гадното, знаете ли кое е? Освен, че си държа камерата много близо. Най-гадното е, че няма топла вода. Отново! И в момента аз просто ще оставя камерата да се зарежда, защото изхабих почти цялата батерия. В момента съм на 1%. Оставям камерата да се зарежда. Малко много съм неадекватен, наистина. Това е може би момента, който съм най-много неадекватен за цялата седмица. Опитах се да включа микрофона в мястото за SD карти и смятайте колко съм неадекватен, но хубавото е, че успях да си оправя режима на спане. Оня ден, когато направих това за Ирана, аз го монтирах същата вечер, защото исках да видя как ще се получи, същото сутрин по-скоро, и си легнах в 1 часа. И реших да си оправя режима наобратно. И вчера си легнах в 6, не, 6 и половина някъде. Вместо да се опитвам да си легна по-рано и равно почти да не спя, аз вместо това карам себе си да ми се спи повече и по този начин и като си легна вечерта в 6 и ще стана в 7. Това легло има някакъв кърс, но кога спа тука, не мога да се събуда. Това е просто има някакъв кърс. И така, днеска ще ходим на едно събитие фотографско и няма търпение, защото видях нещо, но не знам какво ще има и какво ще представлява. И точно заради това смисъл не искам да гледам, защото искам да съм нещо като изненадан. Да. В момента съм на този мол, който не знам как се казва, но в момента съм на Европейския съюз, метростанцията, и чакам си автобус 102, автобус, който не знаех, че съществува, докато едно момче от сторито ми не ми каза, че с него мога да стигна по-лесно. Между другото, много е яко да послеш неща на стори, защото по този начин хипер много хора го гледат, поне при мен го гледат над 1000 човека всяко стори. И така, просто можете да ми кажете какво да правя. Мерси на пича, който ми каза, че мога да се хвана 102. В момента съм на някакъв мост. Ето. И нямам никаква идея къде отивам. Успях да стигна до тук. В евента пише, че мястото, изпотих се, мега жега, ама по-добра от зимата, и според евента, той е някъде, ето там, нямам никаква идея къде отивам, хора. Случва се следното нещо, оказва се, че аз съм голям тъпак, и сега ще ви кажа защо. Отивам там и звънкам на Мари, която реално прави това събитие, и тя ми казва, няма записани часове и няма нищо днес. И какво се оказва? Аз не съм развал идеята на евента. И естествено, като нямаш какво да правиш, какво правиш? Ами, ходиш в фотосинтезис. Не минавам, за да мога да пресека, защото тук няма светофар. Идвам тук и виждам ето това. Нещо, за което си мечтая. Един ден. Е, такова хора просто си ходя в метрото и преди да вляза вътре, просто осъзнавам, че си носа ризата на обратно. И че през абсолютно цялото време съм си бил носил ризата на обратно. И просто като
Хора, добре, мега много съм уморен. В момента часа е 23.50 и днеска наистина доста уморих. И то не се уморих толкова много от ходенето. И в момента просто ще си легна, защото просто уморен съм, искам просто да си почивам. Знаете ли какво? Ще разпъна този сетив и ще говоря от него. Та, днеска беше доста уморителен ден. И не се уморих основно заради ходене или някакви такива неща. Уморих се главно, защото носех хипергарманата раница и заради евента, на който си мислех, че ще ходя, бях си взел и Никона, и всичките обективи си носех, и микрофони, глупости, статива, буквално носех хиляда неща и то тежки. Ще опитам да направя транзишън на стрипода, така че до утре. Получи ли се? В момента е понеделник и аз трябва да отида на зъболекар, защото имам проблем с един зъб и няма да ви обяснявам много, защото кой му пука за това. Така че просто предполагам, че ще видим пак после. Пак ще е да си забравя SD картата. Добре, взех за SD картата, вече можем да тръгваме. Окей, хора, ами добре, в момента бях на зъболекар и в момента можете да чуете опойката ми. И между другото стана нещо много интересно. Има вода на обектива. Сигурно звуча налепо. Аз сам се чувам, че звуча налепо. И просто не си усещам езика и половината лице. Нещо много интересно стана преди малко. Васи Сонито, за да влогна. Васи камерата и всичко е във вода. Едко, всичко е във вода. Аз съм са 2 литра и половина вода. Половината туба беше празна, раница ми в момента е подгизнала. Просто ушах да получа инфаркт. Слава богу, той е сухо. Всичко е благодарение на микрофона. Ако не бях взел този микрофон, в момента ушах да съм без сон, защото той е от... забравих как се казва този материал. Наистина. И попива цялата вода. Защо мен? Защо винаги мен? Питайте Деян. Не искам ти да ми... Деян. Не, ти ми Деян. Кажи. Ти ми Деян. Кажи какво ще правим. Деян. Що си толкова дед? Винаги съм дед. Защо продължаш да ме снимаш? Защо е забавно. Кое е забавното? Ти. Аз нищо не съм направил. Направи. Да. Просто мога да си отвържа косата да го сложиш на слоумо. И в момента съм в фотосинтезис, отново, както много често вече. И искам да ви покажа какво си взех и също така и Галин какво си взе. Галка, покажи. Това е малкият спойл. Големият спойл трябва да дойде един ден, два ден. Не знам какво. Аз си взех ето това, което е дуал грипче, което... Ще обясня повече по-късно. В момента съм тук с... Ето тапак, който ми изкара ангелите. Той ми изкара ангелите. Буквално аз тръгвам да си хода от тук и те снимат нещо в момента и той ми изкара ангелите. Буквално обръщам си с като... What the fuck? Изкара ми ангелите. Кажи ми какво правите в момента? Правим хорър филм за... А защо си толкова тапак и ми изкара ангелите? Ами защото обичам да се гавър с хората, брат. Това не е окей. Розов е в екипа, мате. Много малко светлина. Най-красивия бате в екипа, много светлина. Аз докато си играя най-спокойно на лига, доста панар изкача отзад и аз като майка ти де. Опа, хора, вижте какво си имаме тук. Това е новата камера на Галин и в момента вие ме виждате от нея. Ще ти влогна един. Защо бе? Ако се видя някъде онлайн, ще съда. В момента съм в офиса на десктоп и принципно не трябва да снимам много тук, така че в момента е сряда. И да, т.е. тяло ще ли снима? Да. В смисъл, legit да. Сега, on button. Начинаещи влогъри, чакай сега, трябваше да изкараме обектива. Чакай. И да, между другото, аз си купих ето това готино нещо, с което ще бъда на Unventure. И аз в момента просто влогам така. И между другото, гледайте сега как се влогва. Здравейте, братели, аз съм Дан. Ето така се влогва и не виждам нищо в момента. Между другото, не знам как издържа, но аз не виждам нищо. Ето ви, side by side comparison между моята камера и на Галин камерата. И това беше между другото, много е трудно да се влогва така
И в такъв случай аз просто ще върна. О, майко мила, как ми изтрепери ръката! В момента оправям видеото с Крис. Значи това видео не очаквах да стане толкова забавно, просто сцепвам се от смях докато го едитвам. А в момента ще изляза, ще отида до трап. Е това момиче тук, познахме се с нея съвсем преди малко и предизвикваме на Бирал Батъл. Сигурна ли си, че ме предизвикваш на Бирал Батъл? Сигурна съм, че те предизвиквам на Батъл. Какъв Батъл? Бирал. Yes! Аз много ли се прецакам? Да, много се прецакам. Много яко се прева. Казах ти, че няма шанс срещу Дан, ти не ми вярваш. Определено имам шанс последните смажа. Разкарай този флайер от тук. Определенникъв шанс няма. Смажа! Те изравнят от земята, последните измия зъбките с тухличка, разбираш. Извинявай. Просто нямам търпение това да дойде. Ти изобщо ти имаш и камера. Това. Не започват с това ми беше достатъчно, за да разбера шансовете си. Окей. Да, и... Това ще бъде много забавно. Всички се набутаха вече. До после. Сега съм в клипа на Crafter Dust BG. Дами и господа. Че я се набия в тази случай, брат. Набутвам ти се във видеото. Прави ли транзишн? Не. Я при транзишн. Ами направих така. Не, чакай пситите. Пситите са. Едка. Мен ме страх това нещо, го завърти така. На неговия концерт. На моя концерт? Да, аз мога да пея по-добре от него. Предизвиквам го. Всички знаем, че Крис не може да пее. Аз пея по-добре от него, спирам по-добре от него. Той не може и да спира. Слиши по-добре от мен. Да. Да, вие нищо не знаете, Crafter Dust си пил шотове с таратор. Мисля, че сряда си счупи обектива ми, като два дни по-късно се счупи и входа на микрофона на тялото ми. От тук започнаха проблемите. В момента съм в нас и обаче ще излизаме и тя просто яде сладолет там. И ще оставя камерата, защото първо няма батерия, второ... Сериозно? Да. Първото беше, че нямам батерия, второто, че просто не искам да излизам през нощите с камерата. Какво? Какво направи тук, що? Не. Покажи ми. Покажи ми. Добре, аз просто сега на телефона, нали, писах на Стефко и изведнъж се празна в това стъкло. Но няма да го направя пак, смисъл от това. Тя просто си ходеше и се блъсна, а аз тук си влогвам с телефона, така че да, няма си взема камерата, разбира се. И това беше мегалит и да, имаме и Ник. Хела! Мала тук. Ние в момента сме в Надежда и... Само, да, един час е. Не мога повярвам, че работят. Минахме тук и викаме, тук са най-яките сандвичи, гледаме, то работи. Идваме и си взимаме сандвичи просто. Хей, здравей! Ооо, много ме кефи. Някаква уникална, братле, това е мята на вселената. Успя ли, смисъл, оживя ли или в момента си мъртъв? Да, не съм като Windows, аз се рестартирам постоянно. В момента сме вече... всъщност, отново е... неделя, да. И в момента сме взели на майка ми лаковете и господин професионален маникюрист ще ми направи един нокът. Кой е нокът? На коя ръка е над? Който писиш? Лявата ръка? На същия. Лявата. Е то нокът. И да започваме. Чех провиш нашата терапия. Ох, мудра. Буквално. Списал. Буквално. Окей. Okay. Тук хубавото е, че е толкова светло и виждам абсолютно всичко така. Аз на камерата виждам, това е важно. Това е буквално. Това ли? Това ли? Буквално да. О, е. Е. Спрях да се занимавам с трап, защото осъзнах, що за място е, колкото и трудно да ми беше. След това останах и без камера. Ще разберете защо след малко. Днес нещо, което ще правя, е да ходя да си оставя
обектива в сервиза, защото вижте, вижте го. Вижте го. Трябва ми този обектив, а и днес ще ходя да си купувам филтри. Най-накрая ще си купувам филтри. Всъщност аз ще си купувам един филтър, и това ще бъде поляризиращ филтър. И да, това е като цяло сега, ще върна пак после. Един съвет. Каквото и да правите, си слагайте сенник. Просто доста пъти и доста хора са ме питали за какво ми е сенник, в смисъл каква толкова роля ми играе. Еми, може да правя нещо особено за снимките и за видеата, обаче ако го изпуснете просто, ще искате да сте имали сенник. И по-добре да си купите нов сенник, отколкото нов обектив, и просто слагайте си сенник. Преди малко, това, което правихме тук в момента в началото на полицовата градина, с този обектив 70-200, снимахме моя нов банер, който когато гледате това видео, вече няма да бъде нов. И Криста беше с нас, обаче тя се тръгна и в момента отиваме до Forcing Tales. Виктор е зад камерата, много важно, ето тук да го последвате. И така, само иска да ви известия. Хора, в момента искам само да ви покажа, наложи се отново да си сложа страпа на камерата, защото и като цяло това, което стана, както вече 300 пъти ви показах във влога, 50-ката ми се счупи и аз умрях. Когато камерата падаше, ако имах страп на нея, най-вероятно в момента ще да имам сигма, в смисъл ще да имам 50 мм обектив, да. Но, както и да е, в момента ще изляза и ще се видя с Боби Йотовера и може би ще се върна отново, когато съм с него, но... И в момента съм с Боб. Здравейте на всички. В момента седиме на Народен и всъщност има ли какво да кажа? Ми говорихме си някакви неща. Значи, продължавайте да гледате просто. Продължавайте да гледате. Бобка? Да? Какво ще правиш сега? Ще яваме в тази вкусотия. Вече ми потекаха лигите, докато чакам да започнем да снимаш между другото. Та, ако помните, бях тук с бърколака в първия влог. Това беше, може би, първото място, на което го доведох. Давай, яш. Добре. Така, да признай се спусна вилицата. Добре, да видим дали ще ми хареса. Много. Определено се заслужава. Ето го пичо, с който трябваше да се виждам днеска. И братле, обясни на хората това, което на мен ми е разказал сега. Първо искам само да искам... Даже аз трябва да стана даже и да се дръпна назад, за да видите целия сетъп. Просто... Ако мислите, че моя сетъп е такой най-готин, трябва да видите неговия просто. Това е наживо по-готин сетъп, не съм виждал от неговия. Ма благодаря ти, бе, менто, даже не е почистено. Окей, дай сега разкажи. Значи, пичове, това ми е стриминг сетъпа, както виждате, дисплеите са 3 24 инчови екрана, един от които е 144 Hz и един телевизор Sony Bravia 40W 4000KDL. Горе са двете машини. Едната доста по-перформанс машина е стримърската машина, т.е. геймърската машина, на която ми вървят игрите и OBS-а. Другата машина е така наречения encoding box, през който излиза сигнала. Т.е. не затормозявам единия OBS да прави всичко. Този мейн, главния OBS, който ми е на геймърската машина, на него, както виждате, сме ние. Той пива управляването от този девайс, който нали, с различни... по различни начини може да показва различни ъгли, примерно стаята отгоре. Wow. И такива неща. Това е машината, на която играя, машината, на която се случва продъкшена. Но вместо да я товаря тая машина и с енкодинга за стрима, използвам тази нова супер интелигентна технология, която може да си я свалите за OBS, за да не ползвате capture карти, а именно NDI output. Това NDI output значи, че мога всичко, което се вижда на превю екрана на геймърския ми OBS, да го пратя към стримърския ми OBS, ето там. И него го гледам през Remote Desktop. Другия OBS от втората машина, която няма дори видеокарта. За втората машина е важно да имате хубав процесор, за да енкодва добре самия стрим. Та изцяло я напълвам тази машина с това тя да прави стрима по-качествен, да енкодва по-добре видеото. Така че това е енкодинг бокса, това е гейминг slash production машината в комбинация. Това са компютрите, които използвам, за да стримвам. Пък самите контроли, нали, обясни, са с тази Gadgetook Stream Deck. Това е стрес топката. Винаги имайте стрес топка, ако ви напрегнат вюерите ви в Twitch, да може да... Да, между другото, мисля, че това е доста по-полезно от клавиатура за стрес топка. Само, че има само един възможен звук.
И така, много благодаря за вниманието, че показа моят прекрасен сетъп на твоите вюери. О, да, нямаш как, човек. Искам да ви кажа, че в момента е 5:30 и точно преди час и половина аз още бях с джонката и буквално ние говорихме 11 часа. Това беше вау! И аз в момента си лягам, защото днес след... Не мога ви казвам от колко часа, защото съм много зле в момента, в смисъл като адекватност, просто спи ми се. И трябва да се вия пак с него днес, да снимаме нещо, така че може би се върна отново като съм с него. В момента малко ми е трудно да влогвам, защото съм без дръжката, но това няма значение. В момента отново съм с джонката и днеска е така първият ден, който е така ще хенгаутнеме с него. И в момента ще направим яко бира очи, кажи къде сме. В Headhunters Barbershop, които се грижат за моята прекрасна брада. Съм в Синтезис и тук с мен е Маги. Hello! Hey. И с нея планираме нещо голямо. Аз ви казах по-рано и в момента съм тук заради ето това нещо, което е UV филтър. Просто това ми е буквално първият филтър, който си взимам. И много е странно между другото, че чак сега си взимам филтър. Това е доста найс да имаш филтър, изглежда яко и е нещо като protection, така че useful и това е за сега, мисля, че някакво повече да ви кажем, в момента ще ходим да ядем, защото не сме яли цял ден, свършиме доста неща, с Маги си поговорихме, с джонката си поговорихме и в момента с вас спираме да си говорим. В момента отново сме в Костас и Маги, този път Маги, ще пробва ядене от тук. Това даже и аз не съм го пробвал, така че... Яко ли е? Добре. Добро е. Но вкусно череши. И здравейте от много хора. В момента е събота и аз всеки момент ще изляза за концерта на Крис, което се води също си моя фен среща. Няма никаква идея дали ще има там някой, който да ме знае изобщо. Предполагам, че има, но съм сигурен, че хората там са заради Крис, а не заради мен. Тук като цял това е негов концерт. Аз бях просто нещо, като ще ти помогна да го направиш. Да. И с Крис сме се разбрали да се видим след 35 минути. Сега ще завъртя камерата и ще бъдем 35 минути в бъдещето. Опа! Аха! Вече си във влога. Супер! Какво става, Крис? Сега трябва да пиша на 5 човека да дойдат по-бързо да им запазим даже повече от 10 човека, за да запазим билети. Така че сега пиша на най-важните лека да дойдат по-бързо. За да преда възможно най-много хора. В момента съм на Софийския университет и тук с мен е един печал, който даже в момента ме снима от там и имаме еднакви камери. Ето го и него. Представи се, братле. Моето име е Боре. Нали казвам се Борис, обаче по-добре да ми викате Боре, по-лесно ще е за вас. Не Боби, това да ви прилича на Боби, не мисля. Та и двамата имаме прекрасното Sony A7 III. Вдъхнових се от неговия анбоксинг да си взема моето. Това беше клепчето, което преля чашата, да и аз си го взех. Много е сладко. 4600 лева и е ефтин за това, което предлага. Да, буквално това предлага същите неща, които и OneDX почти предлага. Само дето няма... Не помня как се наричаше целия 4K, който е 4096 на 2160. И в момента той снима мен и... Не, той какво снима в момента? Снимам и тебе и камерката, защото просто... Това е като някакво Шекспирово. Гледаш се, все едно държиш черепа и казваш да бъдеш или да не бъдеш. Това е въпросът. И в момента с него ще снимаме видеото, което вие вече сте гледали. Майко, бъркам с тук две камери. Ще си гледам вас тук и ще снимаме видеото, което е за камера Basics. Да, това видео за жалост така и не се получи. Беше втори ми опит. После имаше и трети. И... Абе, не се получи. Очаквайте такова видео да има
януари. В момента съм с тематична тениска, която той в момента показва, това е якото да имаш second angle. Направо сега ще отидем още по-далеч, ще отидем в Борисовата и ще върнем кога сме там. Окей, пичове, в момента с Борис сме тук на Цареградско шосе и вече сме готови с видеата и нека ви покажа в момента какво правим. В момента снимаме снимки, които са... То вече не снимаме, но сега ще снимаме. Точно в този момент ние правим снимки. И правиме от тези готините снимки, които вие в момента ще видите на екраните си. Обаче тук е твърде шумно в момента, така че ще се върнем отново после. Днес трябва да отида да снимам едно видео в офиса. След това да отида при едни мацки да снимам едно K-pop видео. Нещо, което никога не съм правил, но искат да го снимам аз и ще го снимам аз. В момента се намирам в офиса и допреди малко си имах едно видео на един лаптоп. Лятото, когато е жега, това е най-якото място, на което някой може да дойде. Тук буквално е мега студено в момента и е мега приятно с кола за чилване. Така че дори да няма работа, пак бих дошъл, ако Венома не ме изгони. Венома, знам, че ще гледаш това. Тук имаме нашия приятел Рошев. Нека отидем при него и да му подосаждаме. Какво става, Рошев? Нищо, работя. С теб какво става? Това си помисли. Интересно ми е какво работиш. Разследвам Facebook драми, които са се получили и гледам най-новата анимация на Matt Groening. Окей, пичове, ето ме отново, в момента съм на Zoom и ето една от всички маски, с които снимаме K-pop видеото. Ще го има ли някъде качено? Ще може ли някой да го види някъде? Не, само ако някой ми пише иска да го види, ще го види, защото е приват. А защо? Защо ще я правят? Защо никой няма да го види? Това е сад. Защото е за Комикон, искаме да участваме. Ние сме Rayme Cute, последвайте ни в Instagram. То може да чекнете. Да. Ела, направо ще отидем при тях. В момента правя влог. Право дам. Само така. Вече сме готови, в момента останахме само ние. Другите отидоха да плюскат. Сега и ние ще ходим да плюскаме. И в същото време ние останахме за да снимаме нея. Скепиха ли снимките? Също много, много ки да снимаме снимки, много се скепиха. Днес ще ходим да снимаме някакви видеа, където аз не знам точно какво ще снимаме. Просто вчера Крис ми се обади и ми каза, искаш ли да снимаме някакви неща с Лекси? И аз съм като, какво? Крис вече ме чака. Аз му казах, ще ти кажа когато съм готов и когато тръгна. Той ми звънка и е като, аз съм на метрото и те чакам. Не. Ето това имам готово за момента. Тук имам удължител и адаптер с удължител. Това тук е HDMI. Това тук са три брошки навътре. Тук имаме видеомикрото. Тук имаме това за обектива за почистенето. Това тук са адаптери от TRS към TRRS. Така, това тук е обикновено USB, Lightning. Тук има осветление. Хочо адаптер за осветлението. В смисъл малко LED панелче. Ключ, звезда или... Не помня как се каже това, се го забравям. Така, тук са ми SD картите. Две от тях в момента са в камерата, една 128 и една 64. Вау, защо? Имам твърде много карти с адаптер. Трябва да си взема нови карти. Виж кой ще е Nani Venture. Точно така, BGC, а именно NAT. Комеди клуба, в смисъл Иван от Комеди клуба. Аз, вашия любим ютубър. Спарко, Венома е тук отгоре. И също така Дан 7176. Ало, какво? Минаваш ли покрай някакъв магазин с къптен, къде се пази мерите и тия неща? Май да, всъщност, май да. Можеш ли да влезеш в един от тях и да видиш, нали знаеш тия детски лепенки? Не си много, айде. Айде, някакви лепенки да взимам, нямам идея за какво става дума. Аз съм физически тук. И виж му новата коса. От тук е синя, може би. От тук е росова, може би. Или нещо подобно, ще видим след малко. Аз снимам два клипа днес, а Дан е тук да ми помогне, както и да снима своят клип. Първият клип, който прави е Daily Vlog, в който ще ви показвам всякакви такива неща, които също и Дан ви показва. А вторият, Лекси, ще ме гримира. И мисля, че стане супер готино, защото имаме план с нея да ме гримира от супер много време и именно сега, като го направиш, е супер яко. Освен това ще излезем после навънка и ще имаме фотосесия, да ще ни снимам. И точно заради това съм взел 300 000 милиона неща. Искам да ви покажа това прекрасно творение.
А чие е творението? Ето, че това прекрасно творение е творение на това прекрасно творение. Мерси, много си. Виж колко кют изглежда просто. Нищо няма да кажеш, така ли само прекрасно? За тебе, за тебе ще... Ето тук сме. О да, скриншотите сега. За тебе нещата, които имам да ти кажа като комплименти, ще ги кажа като спръда, като спръда снимам. И... Момчета, страхотни сте и двама, право. Много ви благодаря за целия експириенс. Крис ще започва да влогва, така че да той да почне, което ще е всеки момент, искам да ви кажа сега какво се случва. Уморих се, но не е лесно да носиш тази раница в момента. Отиваме да снимаме. В момента сме на НДК, беше затворено в мола и сега търсим Армани, защото тя ще спи в нас отново. И полагам къде е, но ще видим след малко. Много ме радва. Нали? Червени суполи. Дами и господа, суполи. Даже не съм на фокус, не ми трябва да съм на фокус. Супол. И супол. Защото много си бъркам по съм между другото. Ще се върна после, защото е мега шумно. В момента правим три лайва, пичове. Три лайва, смисъл. И ще ви покажа лайва. Ето го, ето ги трите лайва. И е мега странно. Ще върна пак по-късно, ако има нещо интересно или направо утре, когато ще ходя до офиса да снимем неща, а после с нея ще правим фотосесия. Ето ни отново днес по-късно с Армани и с Борис. И сега ще снимам Армани. И имаш ли някакви планове за сесията? Не, никога нямам. Прекрасно. Значи може да снимаме малко бирол, докато аз снимам. Ето нещо, нали искаш да снимаш нещо. Ето това, той ще снима бирол, така че ако не е добър, съжалявам. Днес е четвъртък. Ходих до център, върнахме се до тук, за да си взема пауърбанк. И сега пак тръгваме, но ще оставя камерата тук, защото не знам в колко часа ще се пребера и... просто не искам да я мъкна с мене и... Не ли да кажем? Може би... Майнкрафт, е. Кажи, какво ще правим с тебе? Не сега, имам предвид... имам предвид... Целуни се. Не я харесвам. Това е... тона. Това е тона. Това е тона. намерихме се на нова година. И не я харесвам. Не съм лесбо! Овца. Ето ме отново по-късно, в момента съм отново вкъщи, обаче не снимах отдебе. Ето ме тук с Крис. Пак ще кажа мир и любов на всички по земята, макар че вие не го чухте преди малко, сега ще го чуете. Та, случва се следното, че до момента, през може би последния месец, като съм използвал микрофон отгоре на камерата, всъщност не съм използвал микрофон отгоре на камерата, защото камерата не може да разпознава каквото и да се вкара в аудио входа и това е мега шит. Човек, компютър, не мога повярвам, че съм в тази стая наистина. Вау, много яка стаята. Знам. Трябва се тайна. Съм в тази стая наистина. И компютър е толкова голям. И мониторите са... Кво влиза и вика, колко е голям. Изяваш го. Изяваш го. Не. Пака, аро отвари вече. Аре, на дискапаната кепси, кепси. Това има сандвич, който и за мен. Аре, влачи. Е, власи. Кво си снимал? Нямаш ли врата, която да отвориш? Носа ти храна? Напитки. Наши има да отваря. Айде, яш, набивай. Крис е ангелче. Донесе ми храна. Значи носа му... Аз му казах, мързиме да минавам през KFC, обаче съм добър приятел и минах през KFC. Взех си и сосче за мен, защото що не. Освен това, му носа горещо шоколадче на момчето. Е така, разпиляло се насякъде, заповядай. Много добро момче, много го обичам.
Очаквайте яки видеа с него и да, сега ще плюскаме. Днеска е тъжен ден за мен, защото ми се налага да махам всичко от бюрото. Да, знам колко е разхвърлено, но буквално най-скъпите неща, ако мога така да се израза, са ето тук. Ще ми слагат климатик днеска, но тъпо ми е като цяло, защото махнах всичко, а буквално тук си бях играл с дни да оправям кабелите. Общо толкова много съм оправил тези кабели, че в момента ми се скапа цялата програма. Утре снимаме късометражен филм, няма изобщо да успея да стигна на време, защото ще се успя, защото цяла нощ ще оправям това. Това е, в момента много трудно влогвам, без микрофон даже, но то аз нямам избор за микрофон, така че не се и опитвам. Няма изобщо да си правя труда за Dual System. Трябва да е в фотосинтезис. После трябва да ходя в Desktop.bg. После трябва да ходя на едно друго място. Вечерта трябва да направя анбоксинг, което не знам как ще стане, но лошо ми е като се сета колко неща съм правил. Сега той ще ми даде първи айтем от нашия квест. Хей, Милене, здрасти! Хей, Викторе, здрасти! Ето го първи айтем от първи квест. Когато щряхме с пръсти, ще бъда с този обектив. Опа! Мерси, Борка! Мой плежър! Съжалявам за гадният звук, но няма микрофон, съжалявам. В момента съм хипер широк, защото съм с един от обективите, който наех за снимането на филма. И в момента до мен е джонката, който съм сигурен, че виждате. Йо. Защото съм с хипер широк обектив, просто не съм освикнал. Но той много се изкефи, аз много се изкефих. Хипер много искам да го благодаря, защото ми помага доста. Особено в момента реши да ми даде гимбала си. Welcome си, бим бро, welcome си. Much welcome. И това много би помогнало на снимането на филма. Та в момента ще постоя още малко, ще си поговорим, там за някакви неща. И така, между другото тук има хипер много готини неща, които... Я си просто... ми пикал риката, бе. Да, това е уникално. И в смисъл, най-якото дилдо, което някога съм виждал. А и между другото, стори тайм, искам пък и аз да благодаря на Дан, защото както аз му помогнах, давайки му да ползва гимбала ми, така той ми помогна с настройката на Lumix, защото аз като един пълен ламер не знаех, че на този Panasonic DMC-LX100 може да му се заключи аутофокуса с някакво тъпо Alpha Lock бутонче. Аз без да искам съм бил натиснал Alpha Lock и сте чуда такъв пич. Много съм хайпнат за този филм. Между другото, трябва да си оставя камерата на сервиз, точно след като свършим да снимаме филма, трябва да ми е готова за преди Aniventure. И трябва да отидем да видим как стоят нещата с времето, защото нямаме никакво време до Aniventure, а не мога да си позволя в момента да съм без камера дори за ден, така че просто искам да видя какво ще случва. Мога да направя някое биролче на готините неща, които има тук. Може да. Чуваме се. Чуваме се. В момента е някъде към 11:30, аз съм вече вкъщи и вижте какво трябва да правя. Умира ми се просто, толкова много неща, тук е хипер разхвърлено просто и ето ме там между другото. Имам тези три монитора, трябва да оправя този, трябва да оправя целия кавляк. Значи някой ми е пивал шурния кавляк и микрофон, значи пипали са ми микрофона. И, by the way, анбокснах часовника. Мега брутален е. И в момента ми предстои да пусна климатика за първи път. Искам да го направим заедно. Искам да го зумна, да го видите всички. Ооо! Даже ще зумна още. Колко е брутално. Ооо! Ще зумна още, колкото мога повече ще зумна. Даже импулс ще зумна, колкото мога. Е така, най-накрая ще мога да дишам. Не мога да повярвам. Отнеми само половин час да направя всичко. Не мога да повярвам. Не знам как успях за толкова малко време. Предните пъти ми отне много повече. Мислих, че ще ми отнеме минимум 3 часа. То ми отне половин час. Някой ми е пипал нещата, това е 100%, защото много добре помня всеки един кабел, къде го оставих на коя посока, за да мога после само да ги пъхна и точно. А всички кабели бяха разместени. Вие ги видяхте, аз не ги оставих така, но вижте в момента как изглежда. Само вижте. В смисъл, всичко тук,
Тук ми е много чисто в момента. Второ трипод беше паднал, микрофона беше огънат хипер много, но в момента всичко е точно и ще направя нещо, което всички ние чакаме. Така, поне аз го чакам. Хайде! Искам да се включиш, моля те. Пише PayPal от No Signal. То винаги се пише. Окей, включвам този монитор, защото той трябва сам да се включи. Смисъл, трябва някой да го включи. И тук трябва да го правя, by the way. Така, о! Това е за сега. Ще се върна отново после. И радвам се, че ви показах какво стана и че успях толкова бързо. В момента, by the way, трябва да оправям всичко това там отзад. И ето тук, трябва да си оправя раницата и така нататък. И също така си сетъп на часовника, който вече трябва да се е зарядил. Какво? Много ми е шантаво в момента, защото някои неща са разменени и не знам как са били преди това. Смисъл с някакви сантиметри разлика говориме. Но ще ги оправя лека по лека и така, до после. Ето ме отново на другия ден. Можеше да влогвам адски много, защото имаше адски много багаж. Магия е тук зад мене. Да. И в момента сме от тях. У нас. Да, у вас. И след малко ще почваме да снимаме. Искам да ви покажа всичко горе-долу как е. Е, това е всичко. Горе-долу. И горе има още неща. Това е. Сега просто ще си почине малко и ще се върна отново после, когато правим нещо. Но не очаквайте да снимаме хипер много, защото все пак трябва да снимаме филма, не мога да снимам влог през цялото време, така че когато мога ще снимам и така. Тък му приключихме с една от сцените и в момента аз снимам малко бирол не за влога, а за филма. И много е красиво тук. Ще си правим някакви яки снимчици. София се вижда уникално от тук. И така, това е. Искам само да видите слънцето. И даже виждам как пада надолу. Скрива се хипер бързо. Оставям ви, защото искам да го снимам. Това просто е уникално слънце. И... уникално е! Залазвам много бързо. В момента става малко екстремно. И... видяхте ли го? Не трябва да ме вижда. Освен ако не се защитавам. Магия, уникалности. Успяхме, измислихме го. Измислихме филма как да го направим, за да го завършим, защото имахме проблем. Края не ни се вързваше много, начало и така нататък. Смисъл. Бяхме го измислили, но не го бяхме измислили добре. Или по-скоро Маги не го беше измислил добре. Та... измислихме и с аудиото как да се справим, просто ще бъде уникално. Междуто вижте това колко е сладко! Вижте го! Нямам търпение да излезе новия филм сега, не знам също дали ще излезе сега тази година или до година 2019, но нямам търпение да излезе. Просто нямам търпение да видя какво ще стане с белия нощен бяз, просто нямам търпение. Ето ме отново на следващия ден. В момента е... четвъртък, 2:30. Правим, посредата на правенето сме, на сцената. Колко време каза, че сме я правили? Над час и нещо. Вау! Имаме общо 4 сцени до момента. Само 4 сцени. Какво правиш ти в момента? Това е такъв сценария. Махам и не работи, добавям другим. Имаме и някой нов при нас. Ти защо си тук? Ами аз трябва да помагам. Почиваме си уж, но аз в момента трябва да ходя да стабилизирам гимбала, защото ще ми трябва гимбала за сцената с единия общ план и ще бъде тегаво. Ето отново малко по-късно, в момента е 12 без 10 и вече Маги спи, всичко спи. В момента това, което трябва аз да направя е да заредя всичко това. В момента тук всичко е на зареждане. Но, в смисъл, не баш всичко. Уморих се вече втори ден, а не издържам. Сега ще вечерям, защото стоях 3 часа и половина на поляната, защото одебе просто Маги ми даваше зор да си ходим. Аз стоях там 3 часа, седях, правих си таймлапсове, нощни снимки, млечен път, малка голяма мечка, такива неща.
Успяхме точно на време. Точно буквално в последната секунда успяхме и в момента обаче спираме влогата. Исках само да ви го известя, защото трябва да събираме всичко, което има. И това е, наистина смисъл, трябва да събираме. Има хиперно неща, хиперно кабели, хиперно техника. До после. Филма приключи, сесията приключи и в момента е събота, аз трябва да отида да се видя с Джонката и след това трябва да отида да снимаме. Всъщност ще снимам снимки на behind the scenes на снимане на музикално видео и ще ви покажа повече после, ако имам време. Ако не, ще се включа с телефона, защото може би няма да имам време да сетъп на камера. Така че, ако качеството е кофти сорка, обаче нямам никакво време, защото не проверих къде е мястото. Преди малко проверих и мястото е на майнаци, а в момента е 2:30. Аз трябва да излизам и ще се върна после. В момента се намирам в фабрика 126. Мисля, че беше 126. Не съм сигурен дали 126, но май беше 126. И говоря тихо, защото между другото имам чувство, че ако говоря силно, тук ще звучи много силно, защото в момента е мега тихо и още един човек съм, но той ще дойде след малко. Още хора ще дойдат, още после малко. Нямам много време да влогвам във всеки един възможен момент, снимам някакви неща, но не става, просто не става. Това няма да е най-хубавите. Това няма да са най-хубавите неща, но е шанс. В момента съм на ЦУМ. Много е найс, смисъл, за първи път присъствам на снимане на музикално видео, много съм хайпнат и снимките стават много яки. Ако искате да видите снимки от мейкинга на видеото, може да видите такива на моя инстаграм профил, така че може да го последете веднага. Също така можете да последете инстаграм на Стефан ето тук долу, с който може би по-късно ще си поговорим. И ето тук е един от операторите, който е на клипа и... Не само оператор и асистент. Върви ли, ще успеем ли да спим някога? Ами да, след 24 часа може да се получи някакъв сън минимален, така че братле, подкопи се за доста голяма вечер. Ще бъде доста интересно. В момента е 1:12 и аз съм с те пичове от 5 часа някъде. Лятото замина почти, остават още 2 седмици, а следва най-голямото снимане на края на лятото точно, а именно Unventure, 2 дни нон-стоп снимане. Сигурно сте ми видели, пратете ми снимки, така че ръката ми изтръпна. Как е, братле? Всичко е точно, братле. Само колената малко ме болят. Скъсах си янцуга по време на снимките. Как стана това между другото? Правя се някаква земя и аз не разбрах, всъщност стилистките са забелязали, защото е техен янцуга. И аз последствие е такъв, извинете, скъсах съм си янцуга. И те, да, знаем. Началото супер чил, бях се едно на спа, докато, нали, на почивка, докато не ме викнаха да танцувам и после вече беше фън по принцип. То главно в началото беше някакво като само снимаха нея и след това през всички останали сцени беше ти с нея. 6 часа сутринта е, хора. Почти 6, да вече. Почнахме преди 13 часа. Нещо такова. Аз вече съм като зомби. И аз съм като зомби, даже като зародиш зомби. Може да видите между другото изгрева идва. Да. Усеща се леко. По принцип, според нашите изчисления, трябваше да приключим 2 часа, сега е 6 часа. И това не е защото, нали, ние сме се забавили, просто някой път така се случват нещата. Да, това е много сложен процес, който преминава през много спънки, но затова сме доста гъвкави с него и преодоляваме всякакви трудности. Важното е да не пада вибрацията и се получават качествени неща. Аз все още съм отпаднал. Трябва да се почина. Искам да ви благодаря изключително много, че ми дадохте възможността да присъствам на цялото заснемане и да снимам. И ние ти благодарим. Мерси много.
сте, много си готини. Мерси, вие сте много готини и най-малкото имах възможността да видя ред на живо. Това е между другото в момента, както те казаха, вече е изгрев и аз имам нужда от сън, защото днес имам прекалено неща да правя, така че лека сутрин. Тъкмо се изкъпах преди малко и ми се обадиха по телефона и знаете какво ми казаха? Обектива ми! Сигмата! Който зарязах преди няколко влога, най-накрая се върна. Най-накрая. Можеше да се върна след две седмици, но се върна днес и съм изключително щастлив и в момента се оправям и отивам да го взема. И между другото, искам да ви покажа нещо. Вие когато гледате този влог, най-вероятно ще съм ги направил, но почти направих 24 000 и хипер хайпнат съм. И бай бай, вижте каква яка снимка, просто вижте каква яка снимка направих вчера. Това е Дарси, може да видите инстаграма ето тук. До вечера трябва да отида да върна ето този, който реших да го задържа малко повече. 85-цата е брутална за вида, обаче след снимките, които направихме вчерашната сутрин и по-онзи ден... снимките, които правихме за музикалното видео, които аз правих с този обектив, бяха хипер тесни. В смисъл, през 3 от 5-те сцени, на които на 3 от 4-те локации, мисля, че бяха 4 локации, снимките, които правих, бяха хипер тесни, нямах никакво място. Самите локации бяха хипер тесни. Навънка е мега жега. Добре, че имаме това тук. В момента, тук, на бюрото ми, имам двата господа на фотографията. А именно 50 мм 1.4 и 85 мм 1.4. Защо да направим едно бързо сравнение между двата? Правим го! Това ме изкефи как стана и между другото, пишете ми долу в коментарите дали сте познали кой от двата бюрола с кой от двата обектива е бил заснет. Това, което иска да ви кажа е, че въпреки че в момента обектива ми е готов и между другото, аз така не ви го показах май. Ето го, сладкишче. Обичам го. В момента ще трябва да отида да си дам Sony-то на сервис, защото трябва ми аудио за Adventure. Не исках да се разделям с камерата ми, но ще отида поне да видя колко време ще им трябва, ако е нещо от рода на ден-два съм на вид, защото четох, че някои са му оправили камерата за ден, което беше като уу! Ето ме отново на другия ден, вторник, и в момента съм почти в офиса, ще снимам снимките на компютрите. Пишете ми, by the way, долу в коментарите, ако знаете някакви кафета с хубаво осветление в тях в София. Да ви представя новия дъщерен сайт на LaptopBG, а именно EskTopBG. Може да си купувате всякакви неща там, като например компютри, клавиатури, има също така и ишки, AUS адове и всякакви такива неща. Може да видите повече информация долу в описанието и очаквайте скоро да бъде пълен. Днес е петък и знам, не съм влогвал много тази седмица, даже никак този влог стана мега пуст, мега сух, мега тъп. Само това не е станало. Цяло, защото на всичкото отгоре най-вероятно това ще бъде последния път, в който ползвам камерата, защото сега отивам да я оставя на сервиз и заради това ще влогвам с телефон. И тук беше грешката. Загубих всички файлове, снимани от телефона. Защото нямам с какво друго да влогвам. Не искам да влогвам с Никона. Не искам да влогвам с Никона. Sad reacts only за Никона. Няма. Лайкнете това видео заради Никона. Най-малкото заради него започна всичко. В смисъл, с фотографията.
ще светна. Това, за което отивам да оставя камерата, е входа за микрофон. Не, изобщо не е приятно да влогвам без микрофон, да разчитам на микрофона на камерата, който даже не хваща добре отпред. В момента чуете отпред как звучи, когато съм отпред, и сега чуете как звучи, когато съм отзад. Не е окей микрофона просто вградения, а не искам да ползвам Dual System, т.е. да ползвам както преди записвах аудиото в телефона си, после го синхронизирам и така нататък. Това е мега досадното. В смисъл, ако снимам някакво sit-down видео, окей, обаче за влогове това е най-тъпото нещо, което някога някой може да направи. Сигурно пак ще ми коства бъбрик, както поправката на обектива, но нямам избор. Ще ви покажа в момента по какво работя. В момента правя снимки на компютри. Какво говоря? И ето тук са някои готови. Нека погледнем този готин компютър. Вижте колко е готин. Мисъл, буквално не си личи, че са някакви снимки, дето аз съм ги правил. Буквално изглеждат като снимките на производителя, едва ли не. Това са специално компютрите на DesktopBG за AniVenture. И точно за там ми трябва микрофон, защото AniVenture е най-шумният евент в Източна Европа, е такова някакво. Помните миналите два AniVenture, като съм влогвал, ако не помните, ето вижте. Аз съм неадекватен, не ме слушайте, повече от 36 часа не съм спал. Да. Съжена за колесото. Искам този AniVenture да имам хубаво аудио, защото много държа на хубавото аудио, а не мога да имам хубаво аудио с тази камера в момента. Така че отивам да си дам камерата на сервиз и ще влогвам с телефона през това време, защото трябва да остава само камера, в смисъл да махна обективи и всичко, което имам по нея. И до после. By the way, искам само да видите какво означава да имаш влог в джоба си. Ето. Ето с това ще влогвам. Ще сложа това ето тук отдолу и става влог нещо за телефона ми. Йей! Ето ме отново, в момента е събота. Така и не оставих камерата, защото когато отидох в сервиза, се сетих в последния момент, че още не съм снимал видеото си за AniVenture, в което говоря за него, кога ще, какво ще, да дойдете да се видим и така нататък. Затова пък и оставих в понеделник, където и всичко приключва. Тъкмо, преди, не знам, няколко часа, снимах ето това. Видеото, което вие вече сте гледали преди месеци. Това е видеото за AniVenture и сега ще отида да снимам тъмнейла на видеото за AniVenture. Обаче има един проблем. Времето е пълно едно. Нон-стоп вали. Тръгва. Спира. Тръгва. И сега пак спира. Ето ме отново, хора. Това до мен е Чашко. Така да е, Алекс. И той ми помагаше. Сега мога да тръгвам, между другото. Той ми помагаше да направим тъмнейла на клипа за AniVenture. Между другото, много съм хайпнат, защото остава много малко, само седмица до AniVenture. И то по-скоро за мен са 5 дни, нещо 5 дни, докато дойда тук. Ще взема Sony-то на Борис, защото той се навиде ми даде неговото Sony за AniVenture. Защото... Съвет, не ходете по улицата, докато влогвате. Борис се навиде ми даде неговото... Sony за AniVenture, защото с него мога да ползвам микрофон. А както знаете, с моето Sony не мога да ползвам микрофон. И много ми е шантал, между другото, въпреки че минавам от тук е така всяка седмица, като ходя в офиса. В момента ми е мега шантал, защото бях тук преди година и не можех нищо едва ли не в фотографията. Много малко. И в момента толкова е различно, толкова много неща са се променили. Чашко също не го познах тогава. И ръката ми вече наистина изтръпва, ние сега влизаме в метрото. Какво прави вашия любим ютубър в 6 без 15? Обработва снимките от миналия влог. Почти се запазих всички, всъщност половината. Половината са се запазили. Общо всички снимки са 1700 някъде. 1693 са, ако не се лъжа. Много ми е интерес да видя дали съм оцелил числото. Окей, първата папка 411, втората папка 1163,
И третата папка 87. И третата папка 87. Което прави 1661. Бях близо. Искам да ви кажа, че ми дойдоха много готини идеи за видеа днес. И освен всички видеа, които имам да едитвам, плюс това, следващото и още, просто ще бъде мега тегава учебна година само от към едитване на видеа. Понеже днеска е неделя и най-вероятно ще стоя в нас, мисъл, може би ще излизам, може би ще стоя в нас. Няма никаква идея какво ще правя, защото смисъл, имам график, според който няма да излизам от нас. В момента съм в НАЦ и искам НАЦ да обясниш схемата, която ще правим. Значи, обясни схемата с пицата. Така, значи аз го накарах да взема от тях пица. Казах му, че ако не ми донесе пица от тях, няма го пусна в дома ми. Донес ми пица, затова го пусна в дома ми. Сега ще покажа, дами господа, как си направите пица. Не, обясни другата схема. Коя схема? Носи тия. Тя по пътя се става топла. Да, по пътя значи така, той ми носи пицата. Навън е 40 градуса. Не, всъщност добре, да кажем навън е може нещо на 1000 градуса по Фаренхай. Той ми носи пицата, се размразява по пътя, става на пюре. След което аз я вада, слагам си в ето красивият ми фризер, замразяваме и след което я слагаме в печката, за да се размрази отново. Сващата. Всичко е помислено, не се ми мисля, че аз съм подготвен човек. Не сега директно просто я взима и пускаме е така с найлончето. Това го махаме, да не знам какво е тук. Махаме те. Това е. Вижте го само колко мазвам ще си яде пицата ето там. Hello. Гей. Аз. В момента е 6 часа отново. Лятото вече свърши. И ми е хипер тъпло. И допреди малко правих видеото на Нат и Алекс. Исках да правя аудиото, исках да правя color correction, защото виж как изглежда това видео без color correction и без audio correction сега. Както и де, както и си може видите, това тук е Алекс, моят брат близнак. Не изглежда толкова хубаво и не звучи толкова добре, нали? Вече е 6:02. И искам да си лягам, защото трябва да стана в се... Фак. Трябва да отида да си оставя камерата на сервиз. Ще се върна отново, когато съм с Над, когато се събуди, когато и аз стана, защото може би няма... Искам поне за половин час да поспя. Ми това беше последния умрял влог. Съжалявам много, че беше такъв. Приключвам със снимането. Това бяха всички уикли влогове от лятото. Съжалявам, че към просто хипер много ми се спи. Трябва да ходя да връщам техника, защото разбира се не всичко, което ползвах е мое. Имам да върна ето този статив. Да върна камерата на Борис. Ето това трябва да ходя да върна също. Това е 70-200. И трябва да върна самата чанта, която ще направя утре или други ден. Но това е наистина. Бяха най-уморителните 4 дни от живота ми. Бяха буквално 4 дни без почти никаква храна. С нощи даже изтрясах, щях да припадна. Всичко толкова ме болеше, всичко просто... Щях наистина да припадна. Единственият човек, който е причина за това аз сега да съм добре, да не съм припаднал и всичко да е наред, това е Лекси. Не забравяйте също така да гледате ето тук отгоре видеята, които не сте гледали, просто нещо остане, знам какво нещо ще има там горе. Това беше всичко. Остатъка сега ще ви го доразкажа. На Unventure прекарах общо 54 часа в работа и почти никакво време в почивка. Прекарах само 2 часа в почивка и те бяха първия ден, като включим отиването до мола, яденето и връщането до Интерекспо център. Тоест, това беше четвъртък. Неделята си тръгнахме заедно с Лекси и бяхме последните останали хора в 1:30. Даже беше 1:31 или 41, нещо такова го помня. Утре обаче беше първи учебен ден, който аз пропуснах, защото първо болеше ме адски много главата, за да се занимавам с каквото и да е свързано с училище. Второ, трябваше да обикалям, за да връщам техника. Както казах в самото начало, ще бъда напълно искрен с вас.
най-малко защото сте го заслужили. Видеото може да изглежда като нещо правено поне месец, но видеото бе обработено за 4 дни, въпреки че може да изглежда като доста повече. През тези 4 дни почти не съм ял, почти не съм спал и като цяло почти не съм отлепил поглед от екрана. Просто исках да увековеча малко или много този мой спомен, това мое лято и всички тези кадри, които бях заснел. Искам да благодаря на всеки един от вас, който в момента е тук и гледа, защото това видео не е за всеки в канала. Това видео е за... Това видео е за вас. Хората, които ме гледат не заради контента, който правя, а гледат контента, който правя, защото аз го правя. И исках просто да споделя малко повече от мен в това видео. И заради това го направих толкова дълго. Ако не друго, надявам се поне пуканките да са ти били вкусни. Ако не си ял пуканки, съжалявам. Стига толкова думи, които ме карат да изглеждам сякаш ще се разплача всеки момент. Обръщаме музиката и продължаваме. Само по външен вид личи, че компютъра ми не е слаб. И е така. Обаче Premiere още на 10-та минута във видеото започва да лагва, да крашва, на няколко пъти компютъра се рестартира и на няколко пъти файловете, в смисъл project файловете, бяха корупнати. Трябват ми нови части. Точно заради това на някои места не успях да линкна хората, които бяха на екраните ви. И заради това искам да се извиня искрено на всеки, който е бил в клипа и не е бил споменат. Бих сложил всеки в описанието, обаче ще стане твърде дълго и да, знам. Не казвайте, че вече е твърде дълго. 2019-та очаквайте голяма промяна от мен, вече работя по коренно различен начин и промених себе си по доста по-различен начин, така че ще има клипове всяка седмица и го казвам и не искам това обещание към вас да бъде отметнато. По-скоро искам да бъда отметнат само чекбокса в to-do листа ми за 2019-та. И между другото, още в момента мога да ви покажа, че това е истина и изобщо не се майтапя. Сами виждате, поставил съм си за цел да публикувам поне 100 клипа, другите неща си вече за не свързани с YouTube, но както и да е. И последното нещо, което искам да ви кажа, тъй като в това видео съм напълно искрен, но само quick пауза. Това не означава, че в другите видеа не съм искрен, просто не откривам себе си и говоря повече по същество. И така, нататък, да. Между другото сега осъзнах, че това през цялото време е било вътре и ми стана тъпо. Всеки път го забравям. В момента е 31-ви и знаете ли какво? Даже стойте. Сами може да видите колко часа е в момента и да си направите сметка дали изобщо съм спал. Най-малкото, което мога да кажа е, че още не съм приключил видеото за 2018-та и нямам идея дали това видео ще бъде готово за нова година, но ако е, радвам се и честита нова година. Вижте видеото ми за 2018-та, между другото, в него казах някои важни неща. И така, хора, това беше всичко. Долу в ляво е моя инстаграм, в който ежедневно качвам снимки, а понякога качвам и повече от една. Също и втория ми профил, който редом с първия, качвам before и after снимки. И третия профил, който 2019 ще набъхам с cinematic и b-roll видеа. Промокод DAN за 3-6% отстъпка може да използвате в desktop.bg на всички продукти, освен тези на RockCAD, защото там може да използвате код DANCAD за 10% отстъпка. Също всякаква фото, видео, Това пак пръсна. Също всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника може да намерите в фотосинтезис. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които зяпаха 2 месеца от живота ми набити в 2 часа. Абонирайте се, харесайте клипа и честита нова година. Наясно съм, сега и аудиото ще се пресака, но искам само да ви покажа с това дистанционно какво правя. Точно така, хора. Просто това е най-якото нещо, защото ми пуска камерите едновременно и те се синхронизират и е вас якото.